искам да го, искам да разгледаме тая е, статия за това Ламборгини, дето е помело две коли на магистрала Хемус край Варна. Пострадали са петима души, брат. Той няма да се съгласи. Къде да ходя, бе? Тежка катастрофа затрудни движението на автомагистрала Хемус в след обедните часове, предаде БНТ. Няма жертви след инцидента. Брат, как е оцелял шофьора, бе? Майко, цялата кола на парчета направо. На километър след изхода на Варна посока София лек автомобил Ламборгини настигна и блъска други две коли. Вследствие на удара са пострадали петима души, които се преглеждат в болница. 4-годишно дете с фрактура на дясната подбедрица, а майка му с фрактура на дясната ръка. Ти, верно ли? Прегледите на останалите трима души не са приключили. Водачът, предизвикал катастрофата, е на 56 години. Damn! Тестовете му за алкохол, а, тестовете му за алкохол и наркотици са отрицателни. Майко мила, майко мила, ужас, чат. Потресен съм.